През 1300 година в Търново Теодор Светослав поема короната. Той наказва изменници като патриарх Йоаким III и цели отплата за татарските набези от последните 2 десетилетия и връщане на Тракия. През 1303 войската му пресича Стара планина и си връща градове – Емесембрия, Анхиало, Созопол, Дебелт и Русокастро. Византия отвръща и подготвя ответен поход. През 1304 Михаил IX Палеолог води византийска сила от около 10 000 души към Порус, днешен Бургас. Армиите се строяват край река Секафида, близо до Созопол. Българското дясно подпомага деспот Алдимир. Първият сблъсък дава превес на византийците. Българите отстъпват към моста, подкопан предварително по българска заповед, примамвайки преследвачите към тясното място. Мостът рухва под тежестта на преследвачите. Реката е дълбока, мнозина румеи се давят, останалите изпадат в паника, редът се разпада. Българите обръщат фронта и нанасят решителен удар. След битката са пленени мнозина, простолюдието е пуснато, благородниците са задържани за откуп. Въпреки че Андроник II топи личното си съкровище за нови наемници, походът се проваля. Мирът се потвърждава през 1307. През пролетта на 1308 Теодор Светослав се жени за Теодора Палеологина, дъщеря на Михаил IX. Византия признава българските придобивки по Черноморието, включително Емесембрия, Анхиало и Созопол. Последствията. България преодолява кризата от края на 13 век, стабилизира властта и си връща по-голямата част от Тракия. За известно време Византия не е сериозна заплаха. Сведенията идват от Георги Пахимер и Никифор Григора.